Уважаеми колеги, както всички забелязваме, предизборната кампания започна далеч преди официалния старт. За съжаление, има фактори, които възприемат нас, служебното правителство, като противник в тази кампания или по-точно искат да извлекат някакви съмнителни политически ползи на наш гръб. Нека припомня, че служебното правителство няма да участва в изборите, поради което е логично партиите и коалициите да потърсят опоненти другаде. Призовавам ви да запазим спокойствие и самообладание, въпреки че нерядко имаме основание да отговорим на неверни или обидни твърдения. Нашата първостепенна задача е да решаваме проблемите на милионите български граждани, а не да влизаме в дискусия с тези, които са ги създали с действия или бездействия. Ще продължим да работим организирано и упорито, като преодоляваме реалните, а не измислените трудности. По конституция и по съвест, наша отговорност е да осигурим подготовка и провеждане на честни и свободни избори. Това правим и ще правим безкомпромисно. Благодаря ви.